Имате една изключително интересна кариера. Сте били личен телохранител на Тодор Живков, некъде краят на 80-те години. И на потом сте на поранешният български комунистички лидер Тодор Живков. Да. И то ви дава тая на някой начин шармантност и отредена характеристичност на вашата кариера. Много е важно да се знае, че аз се запознах с Тодор Живков 93-4 година. Кога веќе беше паднат? Когато беше арестант. И като арестант той трябваше да ходи в затвора, да се връща. И тогава аз бях наед да извършвам този процес. Така че много голяма разлика има. Дали е преди 90-та или след 90-та. Подоцна бевте прв полицаец и на царот Симеон. Сега да кажем, много интересна кариера, успеевте на някой начин да ги споите двете крайности в България. Комунистичката крайност и царската крайност. Това ви прави кариерата по-прилично интересна. Не, просто аз винаги съм бил професионалист в това, което съм правил. И когато трябва да наемеш нещо за работа или някой за работа, търсиш най-добрия професионалист. И не случайно не съм създал и не съм допуснал никаква грешка или проблем нито с единия, нито с другия.